Да, Посейдон, мале, давай. Аз ще играя път на праднята. Цъкавра с скин. Мога и за... Не имам, също имам и Агни. Нубис, Артемис, не знам. Аз отивам да изпразня бойлера, вие тук си говорете. Да изпразни войната. Хора, между другото, тъй никога няма да съберем гледания или изобщо сабскрайбъри, като изпотребяваме изрази като ще източа бойлера, богът на войната. Не, нищо. И ще изсера всякакви такива неща. Моля и са да престанете и... Добре. Да говорим по-нормални неща, защото кой ще иска да гледа видео... Аре, локвай, бе! Локвай, бе! Чакай малко. Локвай, няма да чакам се. Байби. Временно имам пари. Играй с Артемис. О, и от други отбор имам. Ооо, Кюпит. Аз ти имам викам. Гота глава. Хикс Макстър, Хикс. Бойлерът е изпразнен. Моля те спри да говориш. Стига с тия изрази. Хората няма да искат да гледат такива клипчета. Дали вие ще се чуете по клипа? Чувате си, аз или иначе рекордам за той, че не се тревожи. Да. Много почнах по-откъсно за това, че зречи. Защото нали никой няма да иска да гледа. Съжаляваме. Като пога на войната, ще изсира онова, ще изсира това. Не е вярно. Така е. Поне трябва да... Ти. Окей, да. Добре, Да. Илко, чакай ма. Напуши се. Може ли ти го ближи задната? Дейвид. Чакай за една мазна. Ела тук. Пак си бъркаме имената. Чакай бе, обърни се и стой мирно. Спри бе, човек. Стой така. Ей, ще ти изям. Аз пък ти блоквам, аз така контря. Ще така утре. Ще изкънтря го. Взяш ми стрелата. Ела в джангъла, Илко. О, его купидонче, лайнонче, тапанонче. Той герой, знаеш колко е опеш, ималото му отие като нам... Майка. Опа, Артемис. Сега ще поставя един трап. Иво, спри се, елате се до турек. Какво е, той знаеш какво правиш да ми викаш да се спирам? Ами изхъби си маната. Той и аз. Ще изхъби. Като не разбираш, не знаеш какви са магиите на героя, моля те. Така, сега. Ако някой не знае магията на героя ми, първата, ако някой стъпи на този капан, зеления, вижда, трябва неговия вид. Ето, такава. Да те убиват, когато направим. Така, уби ги. Аз взех някакъв. О, Майя, да, направих дъбълкил. Ей! Аз пускам пушък. Елата тахилна. Между другото, Сталкер Артемис, ела. само да ви кажа, че можете да си вземете този скин безплатно. И този, който... Направите акаунт в Twitter. И както и скина на Ран. Като харесате Смайт във Facebook, мисля, че беше. Да, ще има линк в описанието. Като влезете в Smite и там има страница Get Free Skin и Иво мисля, че ще си изпати. Ами не знаеш, че това е нейния капан. Еми, да не си Зикам се. Така. Ние силко ще ги чакаме. Ти си махнал с шок. Ще ги чакате тук, пък се рекуваш. Интересно. Ами аз трябва да си взема малко айтемчето. Апгрейдват ми бутовете. И от другия отбор ли има такава, бе? Каква такава? Пативо. Хора? Да, има. Да, има, обаче аз съм с скин. Така, хора, може ли, само да ви помолим, ако може, да оставите нещо като комент, дали да продължаваме с клиповете си или не. Ние ще продължим. Дали точно се заслужава да ги правим. Бахче Купидон. Тут няма кой да каже. Първото, което... много се опе, бе. Ау. Смеляха ми дейниче. Той капан се чуя на кой е.
Ау. Ела. Не искам Ела да се хилниш. Мале, на колко се възмъкнали. Смъкват. Тя ще Те ги мислям не доста. днес. Мърша. Ей, на колко? Ей! Че го би. Пия бе, успокой се. Ела. Спря се рекона, няма мана. Аз съм... О, имам Писи. меч. Много Имах странно. спомняш. Не, чакай, не мога, май няма целия. Трябва да се рекламам. Какво правиш, бе, човек? Опа. Така, магия. Припуснах. Бах ти лута, човек. Аз Много е припуснах. гаден, нали? Аз ви казах, че той малко ще опе. На някакво Някаква древосъчка Тимо напили. но... така. Тимо. Да ви кажа, сървъра доста Тимо. много. Мен се не ми е лагва. Може би Сега не ми е лагва, да. правят някакъв апдейт. Да. Преди малко лагва. Да, преди малко. То След малко не е такова. Сега е момента. Не, не. Утвам. Хилвам Ясно. там. Убих. Аре бе, човек, искам... Аре, то скопидъл на колко се измъкна! И шибаняк! Виж Лекар. на колко го остави. Лекари, бе, човек. Не се нерви. Само... Не се нерви за един кил. Супер. Най-накрая. Елата хилна. Не, Помага, бе, какво какво правя правиш? за телепорта, човек? Аз се телепортвам без да искам. Не, и това е много тъпо. Тор може да се телепорта. Турата прави доста Да, дивиш. някак си телепортваш с, така да го нарека, първата магия, Кюто. Почекам. Шит, Беквей. махам се от тук. И махам тия шибани кошери на този ахмузен краб. Той знам, че е краб, обаче аз му викам краб. Защото краб е нещо като... Крапи Гойл. Може. Ай, сега мри. Ти дори не го оцени. Да. И ми кажа, ай сега, нали? Денся, сори. Малко. Не е време за денс! Абе, трябва да разкърши малко сега. Оха, успокоен сток. Беквей. Човек. Мразя този Айде, удари ме. ултимейт. Бах ти лутито, човек, не можах да се измъкна и ме уби. Това е жило. Имам чувство, че ще загубим. Не съдете, просто не сме много добри в тази игра и сме абсолютно нови. Големи много да сме. Не, аз няма да изгубя. Нито аз. Да Само лъчвам. мобовете се предават с такива. Ужас. Ако искаш, аз ще ги станем с лута и аз. Ай сега, почваме. Взимам една свиня. Свиня. Дивак. Айди. Какъв кил. Лази. То сме хвана. Видях, че се телепортна. Нищо. Аз съм си взема булбъв. Опа. Илко, моли хил. Отивам да взема булбъфа и нямам все още. Уау. Това е което ми трябва да направи. Ай, стига де! Как може? Стана бе, човек. Илко, бягай! Бах ти кучката! Къде е бин войната ти? Рейч малко. Не бе, човек. Виж, Не, стига малко. какво стига, бе? Да спреш с рейча. Какво? Стига работата. Гледай си. Ще се губим заради тея, другите. Нямам логика. Не. Кърчиш. Малко ми е неудобно, стои 2, 3, 4. Ей, е пак. Трипл кил. Добре. Няма значение. Бах ти, аз с един кил не мога да взема. Аз, пък аз лутнах и направих половината работа. Имаш повече килове от мене, човек. Човек, аз учито, знаеш колко Накрая помъра някакъв от бам, рай, дъбъл кил, трипъл кил. Иво, ти... Човека, имаш 3 кила, мен гледаш ли ма колко кила имам, като казвам, Аз че имам никой 5. не мога.
Ма си на един. Беквай, беквай. Беквай. Не знам кога да беквам. Айде. Уй! Взех си Аз се беквам също. Аре, умри, бе, Рава. Ще умра на кукулето. А! Да, и ти са прави. Прекъсна се рекора. Защо се рекона чак там? Какво направих, хуе? Ау! GG бум. А, ти не можеш да вземаш два бъфа наведнъж. Не е вярно, не можеш да вземаш два бъфа наведнъж. Точно той каза. Ето, точно това каза. Поне я убих. Поне, че губим. Нали? Успокойтено. Айде. По-хубаво чувствам се. Айде, Айде, GG. или то Феникса. А, да, супер, те са прави. Аре, то сме инфект. Не мога да правя нищо. Те са много опек. Избягах от на Купидон това. Много са опек. Какво беше Какво това? ще тя факла? Не съм афъка, апгрейдвам си айтемите. Че казвай му да смъгъл. Той се казва зомбито в играта ни, се казва Иво, аз се казвам Дейвид. Най-сетни Иво. Те, 10 секунди. Мале, следващата игра играях музенка. Че ще Значи, може би в какво добре ли ще ако направим две игри? Не. Ще добре. Това дали ще може да се хилва? Ми ще изгубим. Нищо. Нищо ли? Можем. Аз вярвам в себе си. Вярвай. Нас как се помисли. Трябва да види скила на клипа. Ти опай да убием, Кой да убим? Тята се иди си как. Как ще? Аз не видях. Тя беше и за тебе, Аз Бома, не тя беше видях. за тебе. Оле, Как не ужас. видя, тята беше де факто. Аз си Как викам, така милион си много направят някакъв връщи? демидж. Ах ти от качалката. Не, това беше нещо, като смай дети го направи. Браво. Супер. А децето му викат. Ивата с колко струва? 5500. И ти колко Джеймс даде? Джеймс ли Съм си? давал Джеймс. Купих си с фейвър, после изих скина. Аз имам само Абинто с фейвър. Илко, ти колко Джеймс имаш? 500-600. Ще видиш в клипа. Ако Пет аз го си качвам. купи тон. Ако аз го качвам. Демиджа. Чакай, къде изчезна? Бах ти не можа да лутна. Честито. Ще избягам. Супер. GG. Добре, сега спри си. Вярвайте, какво? Добре, тая игра... Не, аз умирам. То с Купидон бах с Илко, някаква... лутвай. Той направих. Убих ги. Дабл кил. Дабл кил. Супер. То с Купидон човек някаква магийки, някаква стрела детика ти изстреля, ако те хвани, се взривява нещо като на лига, О, точно би той. Отивай да го биеш. Вижте никога такова. Давай Дефендвай. Титан. Дефендвай. Аре, бе! Браво, Титан. Браво! Аз за какво лутна? Аз отида да знам, че толкова с Спомени 9 ми. не Еми, това е Титан. Май на това на Титана, бе. Тика стрей, Джо, успокой се, дишай навътре. Дишай ти. Аз дишам. Всеки човек диша. Какво на той, бе? Си гледа работата. Рейджо. Какво ми каза да съм дишал? Да. Каква е логиката на това? Аз дишам. Абе, да си диша, бе. Много го Не, бъркат. ти не си нормален. Аз на теб съм самотен. Казвам нещо. Ай, Много всички на време и мид. в момента го правя. Ай. Всички сме долу. Няма Иди, джунгъл. аз Тъй ще си. Феникса са ревагни. Супер. Его и тук е Его. Аре, помощ, то си много пе. Не мога да справя. Попляма. Айде сега умира. Аре, убийте ги, бе, нещастници. То не е толкова следствено. Всъщност имаме. Отвам. Трябва да свина. Губим. Да, GG. Еми, Добре, хора, Това беше първият екип. беше ми приятно. И на мен. Въпреки загубата,
и моят тъп резултат и тъпия ми билд, но... Ще се видим в следващия епизод. Да, ще се видим в следващия път и чао! Ай, чао, бъбъ. Ей!